Здравейте, обикновено при такива събития се изчаква, но тук се работи с доста сериозна точност, което ме впечатлява. Така че, може би трябва да кажа две думи за себе си първо, пък и... Общо заето, аз съм и основател и в момента съм управител, изпълнителен директор на компанията InvestorVG. И така, този въпрос мене ме вълнува, понеже няма кой да ми отговори, реших аз да се опитам да направя някакви разсъждения по темата. Общо заето, тъй като от колко повече от 15 години съм и професионален инвеститор и винаги това е инвеститорите, винаги това. Ние не живееме на момента, ми живееме винаги в бъдещето, което се оказва, че не е винаги много добре. Така че всъщност ще си говорим за кризата. Мен ми е забавно, защото вече си мисля, че кризата беше една добра възможност. Кризата води до промяна и как да осъществиме. Тук е интересни въпроси. Така, винаги е хубаво кой, какво, защо и кога българския лъб, какво се случва всъщност. Тук една закачка, малките срещу големите. И онлайн рекламата, винаги това е поне в нашия бизнес, който се занимаваме, винаги гледам какво беше, какво ще случи и за бъдеще. Общо заето, така, като ретроспекция, хората, които се занимаваха активно миналата година, всички бяхме доста впечатлени от нещата. Как обемите се растяха, ние се радвахме по това време миналата година на 100% ръст спрямо 2007 година. Общо заето повечето от големите медийни компании реализираха подобни ръстове. Но някъде там, точно преди една година, нещата се пропукаха и общо заето даже не ги свалихме ние, ни свалиха розовите очила така от Америка, общо заето ни помогнаха да се... В крайна сметка кризата задължително и този процес наложи много сериозна промяна на начина на мислене, в който правиме. Специално ние от една много така хубава хипи компания, която си живееше много весело, просто нямаше как, трябваше да станем технократска компания, ако искахме да имаме баланс в приходната и разходната част, така че беше необходимо да се направят много сериозно преглед и в посока оптимизиране на разходите. Съжаление, оптимизирането на разходите, аз съм сигурен, че като говоря за нашата компания, но аз съм сигурен, че това се случи и знам във всички компании, които са в нашия сектор. Това не е достатъчно и основното, което трябваше да се направи, е трябва да се промени начинът на правене на бизнес. Правенето на бизнес означава как спадащите поръчки, които ние непрекъснато получавахме от клиенти, да намерим вариант, в който да продължи ръста, защото една интернет компания, т.е. ако си в бизнеса, в интернет, ако не растеш, просто нямаш бъдеще. Т.е. това е нещо, което е изключително важно. Заради това ние се концентрирахме изключително върху това как да променим начина, по който правим бизнес. И всъщност тук в някаква степен точно това загадвам, че радвахме се на това продължение на 4-5 години и започнахме именно това беше промяната, която след ред сътресения и така нататък започнахме вече много сериозно да имаме много ясна представа как активно да търсиме решения за своите клиенти.
за да налагат продуктите си в интернет, защото знаете, че това е най-важното, да може клиента да бъде убеден, че това, което му се предлага като решение за промотиране на бранда в интернет, наистина работи. Защото когато едно нещо не го разбираш, ти го отричаш, т.е. все нормално и си казваш, по-добре е в телевизията, там поне е ясно, или пък в вестниците, където е ясно и така нататък. Т.е. това беше изключително важно. Ние, естествено, ние сме го правили и през последните години, но трябваше в много по-голяма степен да акцентираме върху нашите търговци, как да могат да помагат на клиентите си. Да, промяната е всъщност това нещо, което ни се случва в последните 10 месеца. И тук винаги за мен е този въпрос е изключително важен. 10 месеца, ако питате хората в компанията, ще кажа, всичко става бавно и тростра. Но истината е, че ако много пъти са се бързите промени, всъщност водят до нова ситуация на обърканост вътре в организацията. Тоест, всякакви варианти се предлагат, но когато в желанието си бързо да реагираме на ситуацията, има много причини да си говорим за това, че бързината е много пъти води до проблеми в това какво се случва и дали всъщност не се разваля още повече модела, в който се работи. Обаче без промяна, което е най-лесното и което всъщност промяната винаги плаши. Ако не се направи промяна, пък тогава е със сигурност е ясно, че най-вероятно нещата няма да върват напред, защото просто няма как при променената ситуация в момента на пазара. Наскоро си правих едни равносметки, аз обичам да смятам и излезе нещо интересно. Всъщност от ноември всички компании, които са в бизнеса, ще се радват на ръст, защото просто базата от ноември и декември миналата година е доста по-ниска. Така че нашите очаквания са, че ако до сега нашия ръст е бил от 10-15% общо взето, за ноември и декември излиза 40%. Тоест, не че нещо ние кой знае какво сме променили, но базата от това, че всъщност миналата година по това време много от бюджетите бяха, как да се каже, съкратени или урязани, както искаме да използваме думата. Разбира се, това въпрос е, мисля, че е ясен. Този ръст няма да стане просто от само себе си. Този ръст ще стане, когато всяка една компания, която оперира на този пазар, има много ясен модел да достига до потенциални клиенти, които искат и вече разбират ползата от интернет. Тоест, този ръст, добрата новина всъщност е свързана и с повече работа, която само търговците си знаят, нали, какво им коства. Тук ще се опитам да направя и една ретроспекция, защото в крайна сметка всичките разговори, които имам с колеги, най-много ни вълнува дали всъщност ние ще успеем, говоря за местните играчи, да се справим с жестоката конкуренция, която идва от големите успешни марки, успешни компании, които по една или друга причина навлизат на българския пазар без да правят усилия. Тоест, да кажем, Google почва да правят някакви усилия от търговска гледна точка, но сравнение с други страни от Източна Европа са изключително минимални. И тук е едно нещо, което според мен е много интересно. Сигурно знаете, че в Западна Европа почти местните играчи са Тоест, в много по-голяма степен пазарите се доминират от или от Yahoo, естествено Google и от MSN има много силно присъствие. Тоест, големите мултинационални компании американски доминират
Интересното е, че на Балканите е същата картина, с изключение на България. Тоест и в Румъния, и в Сърбия, и в Гърция, общо взето разпределението е в полза на мултинационалните компании. Докато в Русия, Чехия, Полша и Словакия, Унгария, аз съм изборил сигурност, има и други страни, общо взето картината е изключително доминирана, знаете, за Чехия се знам, за Русия, ясно там, Mail.ru, РБК, Яндекс, те са изключително в доминираща позиция, Полша, мога да ги изрежда, няма нужда всички, но това е, и тук ще загадна едно нещо, една от причините да има това нещо в тези страни е, че в края на 90-те и в началото на 2000 година бяха инвестирани огромни средства от венчър фондове, инвестиционни банки, които в една или друга степен подкрепиха най-големите играчи към този момент и им помогнаха те да имат силно присъствие. По една или друга причина в Румъния и България това не се случи, т.е. на Балканите не се случи на този етап. В някаква степен прави изключение NetInfo, частно финансиране. Те имаха, и което и помогна в голям степен. Тук моето мнение, разбира се, това е, че ние както винаги сме различни и всъщност ние се намираме в златната среда, което така е факт и в крайна сметка това е ситуацията и при нас е по-скоро, моето мнение, че е разпределено присъствието на местните играчи спрямо мултинационалните, основните. Да, тук безспорно тази година медиите, включително и дори самите ние заливаме потребителите с новости, какво се случва в социалните мрежи, Фейсбук. За Google няма нужда да говорим. Непрекъснато всеки ден пишеме за някакво ново тяхно иновация. Но новото е, че ръста на Фейсбук е изключително впечатляващ и в някаква степен Twitter все още така, е в професионалните кръгове много популярен, но не е масово. Няма достигане до масовото. Тоест, предполага се, че ще се достигне, въпреки че в никакъв случай едва ли в този вид, какъвто е на Фейсбук. Но за мен това е по-скоро интересно от гледна точка на това, че се получи промяна на тенденцията, в което се наблюдаваше, че през последните 4-5 години български интернет изключително много нарастваха с местни проекти, изключително много голям ръст реализираха, но тази година реално няма с какво толкова да се похваляме. Всъщност ръст е като че ли единственият значителен ръст е във Фейсбук. Има интересно за мен, нали, доста парадоксално ръст в сайтовете за обяви, което, нали, би трябвало вече да идва времето за e-commerce сайтовете, но явно, че в някои неща България изостава доста спрямо нормални. Тоест, това е другото място, където се наблюдава сериозен ръст в сайтовете за обяви. Може би причината, че тези два проекта имат, и поне аз не съм запознат, но явно имат добър менеджмент, защото успяха да ги стрелят. Става въпрос за... Аз не ги познавам, не мога да съда, но сигурно сте чували за топ обяви и за безплатно, ако не се лъжа. Тоест, това е нещо, което може да се похвали с много сериозен ръст. Тук така един въпрос, просто защо. Една от причините според мен е, че наистина винаги този тип идват с една страхотна мода. Всички говорят за това. Цялата медия, медиен шум беше съсредоточен върху Фейсбук. Изключително популярност получи благодарение и на това, и на, естествено, в добрите модели.
Точно това е в голяма степен обаче едно добро извинение за това, че ние като местните играчи не се справихме, разбира се, да кажем, че модата е причината. Истината е, че инвестициите, които наскоро знаете само за Twitter, бе получена 100 милиона долара инвестиция на базата на 10% от компанията. Twitter е компания, която не реализира приходи. Тоест, каква криза, нали, смисъл? Отново се връщат времената, в които един проект, благодарение на това, че има потребители и има възможност за растеж, получава финансиране и от компанията оценява на 1 милиард долара, което сами разбирате, че е изключително трудно да се, който и да е местен играч, да успее да се конкурира с тази... Да не говорим, че за всеки програмист аз слушам. Нали, мечтата му е да работи в една такава компания, която допълнително прави задачата и по-сложна. Менеджмента, за американския менеджмент мога да си говоря много. Познавам го доста близко и знам каква е разликата на подхода. Тоест има много неща, с които трябва да се пребориме, преди да можем да се конкурираме наистина. Тоест много е хубаво да го наречем мода, но истината е, че трябва да извървиме много дълъг път да се научим да правиме качествени продукти. Сега това е тук в някаква степен е вярата ми, че е възможно. Съвсем наскоро попаднах, даже то ще стане известно на 20 октомври, за една българска компания, която е пробила в щатите и е получила много голямо финансиране от американски фонд. Тоест, факт е, че в България може да се прави успешен бизнес. Те продават уеб продуктите си на световния пазар и са получили значителна инвестиция от Venture фонд. Този фонд минимум инвестира 5 милиона долара. За мен това е най-важното в момента. Смятам, че в голяма степен много компании има качествен менеджмент, но и финансирането. Когато нямаш финансиране, е трудно да рискуваш. Аз си спомням, когато ние получихме финансиране 2005 година от фондовата борса, ни направихме възможно най-сложното упражнение тогава. Съвсем по друг начин подхождахме. Бяхме много по-смели в инвестициите. Истината е, че само този, който рискува, може да очаква, че ще може да има ръст на бизнеса си. Тоест не може да стане от само себе си. От защитна гледна точка, ако се прави бизнеса, както общо взето всички по време на криза правиме, защото трябва да защитиме бизнеса, не може да растеме. Тук една закачка. Всъщност, това е, винаги съм се възхищал от новите компании. Винаги сме знали, че всяка година ще има изгряваща звезда. Тоест всички тези компании, ако имат добър менеджмент и добра идея, ясно, че те ще растат много по-бързо, защото те нямат обременността на големите компании, при които е много трудно да се поддържа това ниво на бързо взимане на решения. И просто нещата са ясни. Двама човека сядат, имат добрата идея и правят проекта. Разбира се, ако са напълно ясно какво правят, защото в интернет много хора си мислят, че нещата са лесни и много лесно се прави грешка. Да, въпросът е, че големите, макар това също да не звучи, големите тук отново са тези компании, които имат ясното разбиране как се прави бизнес. Естествено, че за тях е по-лесно, поради факта, че се предполага, че техните марки са много по-познати, защото никой не обръща внимание в момента на сайт, който на една или две години не би иска да прави бизнес с него, защото не знае дали той ще съществува още дълго време, може да се случи. Тоест бизнес се прави обикновено с марките, които са вече популярни. Общо взето логиката е, че рекламодателите искат
да рекламират в сайтове, които са им добре познати по една или друга форма. Тук сме решили малко, той се реших малко да ви разкажем и какво правим в момента. Мисля, че продължаваме да се развиваме типично медийна компания. И всъщност какво е това, което е новото. От доста време залагаме, може би от една година, ние решихме да тръгнем по пъти на собствено видео. Много е скъпо, много е трудно да се накара публиката да гледа в интернет подобно видео, защото то някакси е по наложеното е аматьорското видео или видеото, което, да кажем, по една и друга причина с неизяснени авторски права. Другото е мобилността. Може би някой може и да се погледне, че е с някакво закъснение. Аз ще стане въпрос. Значи, това е едно, ние правим доста различни неща. Започнахме още с Академия Инвестор да правим видеа, в които канихме, но това за мен е, макар тук слайда да е малко тъмен, това е едно реалити интернет шоу, да го наречем, в което участваха много наброй запалени маняци на тест драйв. В крайна сметка се достигна до едно ниво, в което в момента участват четирима, които по една или друга форма тестваме различни, тестват екипа на Automedia, тества различни модели. И сами разбирате, че доверието към един такъв нов продукт не съществува, но за много беше интересно, че при третото изведнъж, както беше оплювано преди за две неща, но както се казва, няма лош пиар, важното е да се цитира името на компанията или името на правилно. В третия вече, който е направен благодарение на всичките критики на публиката, се получи доста по-добър продукт и не е толкова критикуван, което дори мене ме притеснява, аз предпочитам да има силна критика. Но така или иначе, ние залагаме за това нещо и смятаме, че от доста време сме направили една мобилна версия, която е използва най-новите тенденции за мобил при мобилните версии много малък размер, така че скоростта на зареждане да е изключително висока и достигане до тези, които са най-важната информация за най-кратко време и най-избито. И всъщност идеята е, че следващата крачка, тук не сме дали слайдите, сливаме собственото видео с мобилната версия и с мобилните версии на сайтовете ни, които в момента се разработват. Защото смятаме, че тенденциите в момента са в тази посока и има интерес, получава се доста интересен ефект да се наблюдава видео през мобилен телефон. Поради ред причини, именно малки екран дава възможност видеото, което може да не е толкова качествено, да изглежда изключително качествено на телефона и е така интересно като връзка на двете наши нови тенденции, в които в момента се развиваме. Има интерес в същото време от рекламодатели в тази посока. Тук сега за финал нещо като обобщение се получава. Определено, когато преди няколко месеца си говорихме с един от хората, които участват в развиването на бизнеса на Yahoo и му разказвахме за нашите преживявания на пазара и той казва, същото е както при нас беше 2001 година. Изключително много, т.е. сами си давате, тогава беше интернет спукването на балона и беше тотално поставено под съмнение изобщо дали има бъдеще интернет, рекламата в интернет. И той казва, ние бяхме изцяло в позиция да получаваме ордери и не беше необходимо изобщо някакво много сериозно презентиране пред клиенти, защото просто Yahoo беше в тази позиция на много силно търсене на марката.
Така че в някаква степен, като че ли българския пазар беше в подобна позиция. След това просто трябваше да се намери вариант, в който много агресивно, може би тази дума не е правилна, много активно да се разработят модели, в които да може търговския отдел да работи ефективно и да привлича на клиенти. Ние сме в някаква степен горди, че успяхме тази година няколко сериозни марки, които никога не са рекламирали в интернет, да разработиме специални приложения. Това става въпрос за Sharp, за Fagor и за мебелна къща Ралица. Ние им разработихме цялостна концепция, всякакви възможности за игри, свързани с техните клиенти. Тоест, на практика това си беше един цялостен бизнес. Буквално ние стартирахме един бизнес. Това, представете си един клиент, който има недоверие в интернет, да бъде убеден за една много сериозна кампания. По същия начин реалити шоуто успяхме да привлечем, според мен, отново за първи път една компания, която не е рекламирала в интернет, но тя харесва идеята за видеото. Тоест, това е също един начин да бъдат привлечени компании, които, познавайки видеоформата заради телевизията, виждат възможност за реклама в интернет, особено пред тези форми. Сигурно звучи лесно, но пътя за убеждаването на подобни клиенти отнема ужасно, ужасно много усилия. Така че респект към хората, които го правят. Тук вече почти май нещо. Натиснах, което не трябва. Окей. То ни сме в финала. Да. Вярваме, че един от нещата, които ще се случи следващата година, и затова ние доста сериозно работиме, вярваме, че един от ще се направят първите сериозни кампании в мобилните версии на медиите, в българските медии. Така че, макар това да бъде, това ще бъдат сегментите, видеорекламата и мобилните версии, макар може би да звучи доста амбициозно, но все повече компании правят свои мобилни версии и къде ще ги рекламират. Естествено ще ги рекламират в мобилните версии на медиите. Така че в някаква степен това може да очакваме, макар обемите да бъдат минимални, но в една или друга степен, когато се срещаме с клиенти, ще си говорим за новите неща. Разбира се, това е, тук е Варов на една от неговите лекции, ще си говорим за какво ли не, но в крайна сметка ще продаваме CPM, защото това, въпреки че много хора предричат, че CPM-а няма в бъдеще, истината е, че той е изключително важен и има огромно тегло и в момента в световен мащаб дисплей рекламата заедно с Classified имат все още в Европа половината от рекламата. Така че, разбира се, сърча ще продължава да навлиза все повече. Това е тенденция, защото просто в България все още е много голямо теглото на дисплей рекламата, но Classified също като че ли не е бил толкова развит, така че може да се очаква, че в бизнеса с по една или друга форма, нали, казано на български, с обяви, ще се развива. Така че, понеже минаха 30 минути и да. Окей. Благодаря ви за вниманието. Ще ми е по-лесно, ако имате въпроси, на които, колкото и да са неудобни, мен ще ми е по-интересно да ви отговоря. Така че надявам се.
Ами за 2008 година ние всяка година общо взето правихме прогнози до този момент и така някакси беше по-лесно. За 2008 година се случиха няколко неща, които усложниха, защото пролета беше изненадващо. Тоест, второто тримесечие беше изненадващо по-слабо от първото. Някакси имаше такива трудно предвидими, но в една такава ситуация на неясни процеси в как се развива изобщо икономиката, българската, която зависи много от световната, беше много трудно. Но в крайна сметка по-скоро смятам, че поне ние очакваме за нашата компания, очакваме някакъв ръст от порядъка на 15-20%. От това, което са ми наблюденията за останалия пазар е малко над нулата. Тоест, това е моето виждане. Има различни виждания. Някои са в уеба са и под нулата, но и въобще взето според мен тази година е доста трудно да се предвиди. Много се надявам, че в края на годината ще има изобщо цялата индустрия ръст, защото именно големите играчи, те се оттеглиха навсякъде и това всъщност постави големите телекомуникационни компании, които правиха ръста през последните години, свиха, т.е. това са най-казано общо GSM операторите. Ипотечните реклами изчезнаха, сега май започнаха да се връщат, така че това е интересно. Ако приемеме, че тенденцията в края на годината да очакваме ни такива нива около 30-40%, то за следващата година съм доста по-оптимист, че при всички положения ще имаме отново един ръст от порядъка на 20%, именно заради това, че нивата, върху които ще стъпваме, ще са по-нормални. Просто 2007 година, 2008 година се беше балонизирана в някаква степен като приходи. Заради това тази година всъщност ръстът е толкова минимален. Един въпрос. Христо Тучев, интернет в Media Services. Значито ми блести. Ето ме. Продали ли сте една реклама в мобилна версия на сайта ви? Няма как да продадем, защото точно в момента стартираме. Но имаме много ясна идея как да го направим. Значи, още не е обявен официалният старт на мобилната ни версия. Разбирам много добре въпроса, че напълно е възможно изобщо да този модел да не успее. Това е... Да, много сме наясно с това виждане. Но истината е, че преди 10 години по същия начин се поставяше под съмнение дали изобщо ще може да интернет сайтове. Дълги години ми задавах въпроса, добре, какво прави инвестор? Не, ние скъм продаваме реклама. Как така? Тоест, преди 10 години се поставяше под съмнение модела, така че абсолютно разбирам в момента поставянето под съмнение на бизнеса на реклама в мобилната версия, но моето виждане е, че просто хората, компаниите, които развиват мобилни версии, ще имат нужда от реклама. Това е прогноза, т.е. А не смятате ли, че вместо да се говори за мобилни версии, е добре да се говори в бъдеще време за made for mobile сайтове? Може ли малко да обясните? Ами, повечето медии, например, предната лекция, Хюриет и други, клонират вестници към интернет-версия на вестника и от уебсайта мобайл-версия на сайта. И аз смятам, че клонирането на тези технологии не води до правилния продукт. Правилния продукт би бил нещо, което е направено само с идеята за мобайл. Да, разбира се, има и много причини да се смята, но е факт, че изключително много медии, които имат вестници и телевизии, имат и успешни интернет проекти. Тоест, моето мнение е, че просто екипа, който трябва да разработва мобилната версия, не трябва да бъде този, който разработва интернет. Така че
За мен е, естествено, това е вариант. Абсолютно вярвам. Т.е. че трябва много ясно фокусиран екип да работи. Но когато мобилната версия на даден сайт е направена добре, аз не виждам причина това да не е, неуспешно. Т.е. просто не смятам, че има причини да смятаме, че трябва непременно да е чисто нов проект. Но съм съгласен с това виждане, но в крайна сметка има доста примери на успешни вестници български, които са и успешни в интернет. Има и такива, които са неуспешни поради факта, че тръгнаха много късно. Тоест момента е изключително важен. Момента, в който дадена медия решава да навлезе в новото пространство. И да го прави с това, че да разбира как го прави, защото това е безспорно най-основното. Менеджера на проекта да е добър. Винаги опира до качествата на project manager. Въпросът ми е, виждам така, имате амбиция да инвестирате в мобилния маркетинг. На какво се гради тази амбиция? Имате ли цифри за ползваемостта? Колко души ползват подходящи телефони за такива версии на сайтове? При вас конкретно имате ли статистика за България? Имате ли статистика? И в тази връзка, смисъл за статистика. Ами, общо заето, това е един цялостен бизнес план, който ние имаме от края на пролета, значи може би вече колко 6 месеца ли става. И имаме изключително много данни и знаем, и в момента голяма част от... имаме доста статистика за това, че много от нашите сайтове се ползват в мобилна версия. И понеже и аз ползвам и знам колко е трудно се зарежда, бавно, колко е неудобно, и от момента, в който имаме мобилна версия, виждам колко е голяма разлика. Т.е. изведнъж това става преимущество. Така че, естествено, ние няма спор, всеки ползва мобилен телефон. Значи нашата версия, която сме разработили за днес, става за всеки един телефон, който в момента има браузър. Ако не се лъжа, в момента почти не се продават телефони без браузър. Въпросът е и на промяна на да го наречем, навиците в потребител, да разбере, че през мобилна версия, защото аз си признавам, дълго време ползвам от 2 години и iPhone и чак преди 2-3 месеца забелязах няколко сайта, които са ми удобни и просто предпочитам да ги ползвам мобилната им версия. Става въпрос за BBC. Не. Значи, мобилната версия на BBC ми е много по-удобна, отколкото интернет версията. Имаме изключително много данни какво се случва навън. Сега не искам да спекулирам с точни цифри, но растежа е огромен и има нарастване на интернет. Но, извинявам се, то пак е интернет, мобилните версии, но има голямо нарастване на мобилната реклама. Тоест, това е една тенденция. Аз не съм специалист конкретно в цифрите в момента, да мога да отговоря. Консолидацията може да стане, когато компаниите са готови за това нещо. Тоест, поне аз на този етап не виждам, смятам, че всяка една от компаниите в момента е много заета с това да стабилизира бизнеса си. И не смятам, че скоро това може да се случи. Като че ли има много его в българския интернет бизнес, защото това е, което не е лошо. Всеки е много горд с продукта си и трудно се разделя. Ние сме правили десетки опити. Имаме и успешни, разбира се, но и много пъти не са се случвали просто защото собствениците на бизнеса смятат, че те сами биха се справили. Като че ли поне той в тази година се случиха така, но те не са точно консолидации, просто смяна на собствеността.
Труден въпрос, но като че ли по-скоро, по-скоро не го виждам. Но това не значи, че няма да се случи. И като гледам, се справихме точно в времето, като по-часовник всичко. Така че, благодаря ви за вниманието.